Здравейте, зрители на GD Gamecast. Какво става? Какво е това? Ако трябва да говоря. Чакай, това е човекът, който срещаме във влака. Ту супер запарен. Аз съм супер запарен тук и аз тук да организирам масови запарки във влаковете, който иска може да заповяда всеки ден по това време. Чакай, за какво се приближа така? Кажи ми нещо за себе си. Обичам запарките, още от малък, като съм бил бебе, съм бил запарен от доктора, където съм изкарал курена майка. И това е, с това се занимавам де-факто. Това е всичко, което искам да направя. Искам просто да запарям с различни хора. Мечтата ми е да се запаря с цигана от Пазарджик. Здравейте всички, аз съм Freedom и в този епизод на GD Gamecast, в този необикновен епизод, Ние представихме запарения. Име? Аз съм много запарен. Име? Запарения просто. Запарения представихме. Който иска запарен.